частите, които сме избрали. TUF B550, външна Wi-Fi карта. Ближе клиента ще работи изцяло на Wi-Fi. 32 ГБ, 2x16 на 3600 трансфера. Процесора 5600 Ryzen 5. Между другото сме взели едно охлаждане от Ryzen 7, защото има по-готин RGB. 1 TB NVMe SSD, отново на доста висока скорост. Тията Genius, една от най-удобните кутии за работа. Вече е монтирано захранването, тъй като тази машинка веднъж я сгубихме и се оказа, че дъното не работи. И това го разбрахме след като сгубихме цялата машина. Това го сваляме, за да ни пречи. 750 вата, 80+, мисля, че беше бронз. Тази кутия е една от кутиите, които могат да бъдат доста добре кастомизирани. С един мой приятел, който се занимава с 3D принтинг, започнахме да правим такъв тип плейтове за вентилаторите. Той просто сме го тествали. Съответно сега ще го махнем, тъй като клиента не е фен на Batman, така че първо почвам с монтажа на дъното, като аз лично монтирам предварително почти всичко на него, което може да се монтира, защото после е по-лесно да не се мъчиш в самата кутия. Въпреки че тази кутия е доста удобна за работа, доста е широка. Ви сега след малко ще видите. Това е наистина много добра машинка. Гледате ето това тук. Трябва да отговаря с триъгълничето на дъното. И много внимавате да не щупите някой пин или съответно да го изкривите. Термопаста, но нея ще я сложа след малко. Сега ще монтираме SSD-то. Добре, готови сме. Минаваме към готовка на дъното. Аз предварително си изкарвам този кабел. Това е мой стил на работа, тъй като след това е най-трудният кабел за мен лично за слагане. Преди да нагласим дъното, че след това всяко дъно има различен брой болчета, които ни трябват. В случая това е с 9. Но, както казах, тази кутия е доста добра за работа. Правим другите, само това да остане. Тук да се скри. И най-приятната част в кавички, естествено. Така.
се монтира. Тук внимаваме, че е от скъпото. Не е нещо свръх скъпо, но все пак. Красота. Хоп. Принципно, ако имате малко повече бюджет, не ги препоръчвам да си вземате плетени дуб кабели, но в този случай сме с обикновени. 50 лева правят визията съвсем различна. Та, вижте колко много пространство има тук и точно за това казах, че е супер удобна кутия за работа. Следващото нещо, което също показва, че е доста удобна, сега ще ви покажа отзад. Кейбъл менеджментът тук е направен почти. Нали, малко е разхвърлен. Кабелите са хванати. Тези са прибрани. Искам да видите колко място има. По принцип, знаете тези компютри, колко трудно се затварят тази част от просто да е наблъскана от кабели, да бутат и така нататък. Тук има място да се сгубят още два компютъра, докато стигне до този етап. Вече правим само финалните стрехи. Сега слагаме капака. Та-дан!